Mastercard отличи първа инвестиционна банка с награда за цялостен принос в развитието на картовия бизнес в България. Наградата се връчва на банката като признание за усилената й работа през годините в налагането на картовите разплащания в страната. Специалното отличие бе връчено от Ваня Манова, изпълнителен директор на Mastercard България, на Мариана Саджаклиева, директор операции и член на управителния съвет на Фибанк. Двете изразиха увереност, че съвместното партньорство между Mastercard и Фибанк не само ще продължи през годините, но и ще носи нови успехи. Фибанк винаги е била лидер на пазара и е с един от най-големите пазарни дялове. През 2010-та банката в сътрудничество с Mastercard първа в България представи новото поколение банкови карти, които позволяват безконтактни разплащания. Посредством безжичната технология PayPass, тези карти направиха възможни мигновените плащания на POS-устройства. Това промени изцяло облика на картовите разплащания в страната, направи ги по-лесни, удобни и достъпни.